Дами и господа, вие сте с единственото шоу, което може да подгрее спектакъла Кобрата Кличко. Финалът наднича за тъгала и съквартирантите са впрегнали физическите си и психически сили до край, за да издържат оставащите дни. Но стряскащият шамар на изненадите ще попари звездите и тази вечер, защото днес, по-малко от 3 дни преди финала, на живо по Нова телевизия, един от съквартирантите ще се прибере в къщи с почетната 7-ма позиция в шоуто. Гласувайте, защото малко по-късно любимецът ви може да напусне къщата непосредствено преди кулминацията в понеделник. Остават близо 72 часа до финала и съквартирантите изглеждат помъдрели, смирени и по-спокойни от всякога. Но това е само привидно, защото колкото по-ясно звездите виждат финала, толкова повече мислят за това как изглеждат в очите на зрителите. Метри преди кулминацията всички искат да победят, но някои открито си го признават, а други изповядват максимата, че скромността краси човека. Вече почти всяка реплика е премислена и е част от крайна стратегия за спечелване на зрителската любов. И до голяма степен съквартирантите, докато говорят на някой конкретно, всъщност се обръщат директно към зрителите. Положението е, казвам ти, Тачо, сещай се, България. Всички звезди обаче бяха сплутени от ефекта «Уау!», когато трябваше да отговорят на зрителските жалби и оплаквания. Едни получиха предложение за брак, а на други се обади известен американски сериен убиец. Вижте. Ден 59. 14 часа. Последните дни в образцовия дом са истинско предизвикателство за VIP-съквартирантите. След 2 месеца изолация те получават шанс да разберат настроенията сред зрителите на най-гледаното шоу този сезон. От 2 дни звездите се превъплащават в телефонни оператори и дават смени в бюрото за жалби и оплаквания към Big Brother Нови Хан. Те имат възможност да се окъпят в народната любов, но и да се сблъскат с доста солена критика. Днес следващата партида топли упреци и пожелания получават Йорданка Христова, Кали, Елена Кучкова, Лош МС, Жени Кълканчиева и Тачо. С кого имам удоволствие да разговарям и какво е естеството на вашето оплакване? Здравейте, аз искам да говоря по-скоро с Лош МС. Сега ли? Искам да кажа ти на Тачо, защото не мога да се свързвам с Тачо. И искам да кажа на Тачо, много ти въобще не ми хареса държането му отвратително за майки. Ясно, разбирам ви, разбирам ви. Всичко хубаво. Кого имам удоволствието да разговарям и какво е естеството на вашето оплакване? Ами аз се изпочвам да се свързвам с вас. Ало? Може само да сложа телефона в зарядно една секунда да изчакаш. Да, да. Ще ти минае днес, пийте по едно. За здраве на целия народ. Ще пинем, ако дадат, ще пинем. Не дават ли моето още? Не, не. За нас това е едно изпитание и така бих казала един опит. И мисля, че от тук ще излезем по-мъдри и по-добри. Едва ли. Днеска е празник, разбрах, забравих какъв енил ден май беше, ви? Затвориха ме. Бате, не мога да се справам, бе. Ужас, оплитам се. Разкога има честа да разговарям? Кой? Здрасти, аз съм Радост и искам да ти предложа да се ожениш за мен. Радост? Искаш да предлагаш ми брак? Предлагам ти брак най-официално. Ожени се за мен. Ами... Чакай малко. Имам идоли като Кали, Рака Фандъкова и други дали от къща, които смислих, че са много готини, обаче вътре показаха много... Ама Йорданка Фандъкова не е в къщата? Извинявам се, Йорданка... Христова съм аз и с нея разговаряте. И дай, ти гледай да спечелиш Big Brother, защото си най-якия вътре. Забавляйте се малко повече. Да. И ти излезеш, трябва да се виниме, защото аз съвсем сериозно ти предлагам брак.
Ти си велика радост, благодаря ти много. Това обаждане никога няма да го забравя. Скоро много се радвам, ти си най-голямата. Аз съм си най-голяма фен. Насмивам се честно. Аз се казвам Бранко от Рамград. Бранко Манивелата. Да. Да, Бранко Манивелата ми е любим. Бранко Манивелата. Верно е, че Влада наистина там за тия работи, където Камелия Воча му говореше с Тавери. Но това аз так гледах ти като чистиш, нали? Не, слушай, това беше част от една мисия и беше голяма шега. Да. Умрех от смях. Голема шега беше, да. Нали, отбанка изглежда, че ми изобщо не поддържа и така, така. Не, добре изглежда. Много и е много чист. Това беше мисия. Това е сега. Цял живот ще обяснявам, мириш или не мириш. Ама... Камелия Воча, мислиш ли, че тя беше права, за да го застрамва така Влади Варгала за хигиената му и... Относно, да, как хигиената. Значи, виж сега, малко тази тема се е преекспонирана, но то се получи без да иска. Ай, глупост, ти ста хигиена, ще л***а майката най-накрая, сте, ста хигиена. А, Влади, няма да ме псува, ще фана. Е, какви сте глупости, това не е ставало въпрос за хигиената изобщо. Никой не мога го проумее и да го изрече. Всички са квартиранти, се перат и всички ходят с чисти дрехи и никой не мирише. Ало? Ало, да? Жорко, мамо, ти ли си, бе? Жорко! Как Жорко, бе? Ало! А, той е! Какво правите ви? Ние в момента сме на работа и си говорим с хората да ни кажат какво се оплакват. А ти какво правиш? Нещо. Защо не си на детска градина? Да. Да, добре. Мамо, слушай сега. Сега, казвам ти да слушаш баба ти. Още няколко дни ние с тати излизаме. А, добре. Добре, мамо. Хайде, много целувки и да слушаш баба. Добре. Айде, целувки. Часа. На косъм преди финала, образцовия дом напуснаха певицата Камелия Воче и чаровната водеща Ели Гивова. В борбата за титлата «Любимата звезда на България» ще премерят сили Влади Варгала, Лош МС, Албена Вулева, Елена Кучкова, Жени, Тачо, Йорданка Христова и Кали. Фолк дивата обаче е единствената звезда, която недоволства срещу това, че остава на финал на шоуто. Това отприщва задълбочен анализ на отношенията в къщата през сезона, като лицемерието отново е тема номер едно на тази равносметка. На мен ми е адски тъпочен излез. В този момент всичко не е хубаво да се излез. Точно преди. Ще ме яд, утре ще ме яд, аз съм 100% сигурен. Мен пък нямаше да ме яд. Искал си, че пък съм излезнал, че съм искал да излезе днес. Малко ли неща видях за себе си? Искам да видя до край. До края, естествено. Защото абсолютно честно и откровено заявявам, че не се виждам победител на това шоу. И за мен е се тази ще излезе днес. Ама друго ще видиш финала. А, бързо. Да усетиш тръпката да си тук на самия край. Да, това е злотиво. Това е много най-интересно. Това е целата игра, един последен миг, една-две минути. Това е най-интересното. Мен това много, тази тръпка много искам да я видя. Значи общо взето тук бяхме, които в момента останахме, бяхме хората, които плюс Евгений Минчев, които имаме някаква дейност, някакво действие тук. Като е така, ще извадиха Линдарева, а не извадиха Гигова тогава. Значи, защото Линдарева последното време стана... тя само последните две седмици и само лежеше. Освен това има нещо друго. Например, Боче, Линдарева и Екимовате си бяха някакси доста неприятни. Ти пък как се обоснова? Не ми сериозно. Ай го малко по-лабено. Не ми, не. Албено. Албено стайл. И защо си мислиш, че си по-приятна от тях? Това не е заяжна. Питам твоето мнение. Ми по-приятна съм, бе, човек. В какво си изразявам? В всичко. Ма дай пример конкретно. По-възпитана съм, по-интелигентна съм, по-задържана съм. Не се мазня на никого. До тук съм съгласна с държаността ти. Ако говорим за Ива Екимова, не мога да твърда, че си по-възпитана и по-интелигентна. О, но празно. Много по-възпитана и по-интелигентна съм от Ива Екимова.
И Вайкимова е изключително лицемерна и фалшива и това личи безкрайно много. Ма в какво си изразява това лицемерие? Не, тя беше по-скоро скучна. Не толкова... Що беше... наричате добронамерността лицемерие? Защото не е добронамерие. Дипломация. Защо го мислиш така? Се го приемат за лицемерие. Ма не може към всички да си добронамерен, това е абсурд просто. Ама като живееш с тях, защо да не може? Ако защото искаш... не е човешка черта това. Ти не можеш да си с 20 непознат човек и да си добронамерен към можеш всички. Можеш да, защо да не можеш? Защо нали не това пледира бе? Влади непрекъснато? За добронамереност. Ма то едно е да пледираш, друго е да е реално. Аз вярвам също в това. Аз не виждам защо по човек трябва и да се сдържа. Като има нещо нередно, което не му харесва, според мен. Не, не трябва да се сдържа абсолютно в никакъв случай. Трябва да го казва. И много по-добре да не се сдържа, отколкото да се сдържа. Аз съм от хората, които смятат, че на лошото с лошо, на доброто с добро. Мене скандала ме раздрусва и ме прави да се чувствам гадно. Скандал. И се старая да премина през някаква дискусия. Скандал е друго нещо. Има хора, които са диаметрални противоположности, те никога не могат да намерят общ език. Okay. И ако ще е света да се обърне и няма никакъв смисъл... А то не е необходимо, след не е абсолютно необходимо. Мери, след толкова не. Лоши неща, които си наговорила за мене... Нищо лошо, имала съм един аргумент, който и сега ще кажа, че не ме е кеф и затова съм го казала. То не беше, ти бях противна, то не беше кадри, то не бяха превръзки, то не бяха неща. Сега да сте преувеличавали, едни превръзки бяха. А около 5 пъти споменати едни превръзки. 3 пъти. Ти нали разбираш, че това е целенасочено сега. Аз на тази къща никой не съм спастил, какво мисля за него, ако се е наложило да го споделя. Това е прекрасно. Никой не е длъжен да обича и харесва никого. Нито някой е длъжен да харесва мен, нито аз съм длъжен да харесва. Аз го харесвам. Като всъщност влязох в конфликт заради, в смисъл не в конфликт, в пререкание заради неща, които смятам, че и до ден днешен не се е отделям от позицията си. Аз го намирам за егоист и за човек с такива... В смисъл не бих могла да толерирам егоизма му по никакъв повод. Къде пък видя егоизъм в лош? Добре, съжалявам, че ти не си го видяла. Не съм наистина. Ако бях видяла, първо щях да го оповестя. Възможно, ти имаш друг светоглед, аз друг. Хейтърско общество, живеем и това си. Дами и господа, елиминациите вече не пораждат съжаление за приятел, който е напуснал шоуто. Елиминациите са натрапчива мисъл, която не спира да напомня, че скоро всички ще си справят пред присъдата на зрителя. За един от съквартирантите обаче тази присъда ще дойде много по-рано, отколкото е очаквал, защото още тази вечер, дори след малко, наживо по нова телевизия, звездата с най-малка зрителска подкрепа до този момент ще напусне шоуто, затова гласувайте! Предстои да видите и най-емоционалният момент за звездите. Техните роднини и хората, които са най-близки до сърцата им, ще ги посетят в Нови Хан. Но това посещение е колкото награда, толкова и истинско мъчение. Защо? Ще разберете веднага след рекламите по Нова телевизия. Дами и господа, след броени минути ще се включим изненадващо в къщата и ще съобщим на съквартиранта с най-нисък вод, че той напуска образцовия дом 3 дни преди финала. Това ще е наистина шокиращо. Преди този невероятен обрат обаче ще станете свидетели на най-емоционалната мисия, през която звездите ни преминаха. И то точно в момента на трепетно очакване на големия финал, когато съквартирантите имат огромна нужда от кураж от най-близките си. Мисия Машина на времето ще бъде и вдъхновение, и катарзис, и истинско мъчение за героите във VIP-къщата. 23 часа и 50 минути. Проведените елиминации предизвикаха доста вълнение в къщата. Тези настроения събуждат и една стара връжда, привидно заметена с ласкави думи и топли прегръдки. Днес Калия е разколебана за начина, по който изигра картите си в къщата и ясно показа раздразнението си. Това предизвиква Влади Въргала да й каже в очите какво всъщност мисли за поведението й. Кали, искаш ли да ти кажа, че аз имам 90% сигурност, че отношението на Камелия Воче към мен е продиктовано от теб. Да се помири? Не. Това да се помириме на 100% от теб.
А какво? Да не те харесва? Да. И на какво се дължи това ти разсъждаване? Кали казва, аз съм човек, който отивам и казвам на всеки право в очите това, което мисля. Да, Кали? Точно така. Но ти говориш с него много по-късно, след като си го обсъдила с други хора. И след това, казвайки му го, отиваш и го до... Не, вярно, да. От по-съдиш, че е така, бе, Влад? От разговорите, които съм чувал между тебе и Камелия, и след това съм виждал отношение спрямо други хора, и след това съм виждал нейната промяна спрямо тези хора. Искаш ли ти кажа, че никога не съм влизал първа в конфликт с никой? Именно, нямаше още конфликт. Много преди да започнат изобщо конфликти срещу това нещо. Аре, сега да видим запаленето на фитили, защото супер много се дразна. В които... Вече. Еми, дразни си се. Да, слушам те. Ти самата си признава, че имаш тази слабост. Коя? Да паля фитили? Да. Да настройваш, да си имаш едно виждане, помпаш гумите, но ти не влизаше в прекия сблъсък. Това не го приемам. Как да не съм Ти си влизала в прекия сблъсък. Но на тези, на които им напомпваш гумите, те отиваха и ставаха много по-активни, отколкото ти. Няма какво съм направила, съм го казала и съм застанала зад него. И след това си казвам много пъти извинявай, което е Евала. Да не Ева, казвам извинявай, напротив, ако не го чувствам. Не, напротив, да, ако не го чувстваш, не. Но ти го чувстваш. Това е, импулса ти. Бързаш да съдиш. Не знам, аз само за себе си ще кажа, че имаш грешни заключения по отношение на мен. За много неща. И ще ти кажа, че ти също, както и аз, не можеш да присъстваш във всяка една ситуация вкъща, за да знаеш дадено поведение от кой е породено. Абсолютно съм съгласен. Моята гледна точка е една, твоята е друга. Абсолютно. Това мога ти кажа само, нищо повече не мога ти кажа. Ден 60. 8 часа и 30 минути. Големият финал във Big Brother Образцов дом наближава и в мислите и сънищата на всеки един от сепаратирантите вероятно се прокрадва надеждата за победа. Предизвикателствата в къщата обаче продължават и днес звездите ще открият следващото от тях в Образцовия си хол. Не знам. 12 часа и 45 минути. Тази сутрин съквартирантите откриха изненада в образцовия си дом. Броени дни преди финала, те неочаквано се здобиха с часовник. Но това не е обикновен часовник, а новата мисия Машина на времето. Всеки път, когато този часовник се активира и издаде този звук... Времето за всички, които се намират на територията на къщата, спира. Трябва буквално да замръзнете в позицията, в която сте били и да не мърдате и сантиметър. Освен, че трябва да се вцепените в една позиция, нямате право и да говорите, докато отново не чуете абсолютно същия звук от часовника. И то независимо какво се случва около вас. А това, което ще се случва около тях, ще бъде изключително. В образцовия дом влизат близки на звездите, за да им вдъхнат кураж за предстоящия финал. Да, много приятно. Не знае какво е вятър. Вятър. Ета! Да. Много приятно. Много е готина, но има още една. Това парче е страшно. Хора, не мърдай. Как си, бе? Герой? Как си всички?
Да не ребеш, бе. Понесло за много малко, тук искаме да ви кажа, бе. Значи специално на тебе, тате, че няма какво да се притесняваш, няма какво да се депресираш. Показва си на цяла България какво си, кой си. Какво си постигнал и на какво си готов, за да постигнеш нещо. Така че горе главата и на всички останали това ви кажа, защото сте много готини всичките. Всичко е чудесно, всички ви подкрепят. Всички много поздрави ти пращат, много те обичат. Справиш се чудесно, но повече се усмихва и смисъл. Да, имаш за какво. Всичко ми е супер, справиш се. Да, но какво си много си ти, за кой си? Иди малко горе глава. Мисля, че е добре. Много му липсваме, както и той на нас. Аз също ще да се разплача. Чао на всички. Ево, братле! Кога ли, какво ви чакам? Че е танцеш, ме направо. Е, върните си малко, ме, забрих, нещо ви кажа. Но яко. Да, бе, много се чути, бе, Влади! Влади е много як! Много, той як съм намахан! Много свестен! Къде? Какви са пичове, бе? Всички много са яки! Много се скепи! Има много опит в живота си и давам наистина много добри съвети, които помагат. И винаги е до нас. Е изключително мъдър и интелигентен човек. За мен още седат тук на дивана. Нали? И Виктор, моли да такъв тъпак, сяда ми от тази страна, дет не мога да гледам. Виж, че се кюрава, мини да. Пред мен да мога да... Да, аз начало не смех да мърдам и не мога да разгледам дъщерята и те очите ми вече дошли тук и я виждам хубава тя и тук ми стана. Добре се премести, че не мога да разгледам. Ей, каква хубава мисия. Ето, това е мисия. Та, мисията е зловеща. Тя мисия е брутална. Абе, те всичките са брутални, като се замислиш. Тук се ни изненадват. Каква емоция е, братле. А за външните хора сигурно е... Те пък какво толкова, разбираш? А то е лудница. Жени, тук съм. Гледа съм. Тихо. Добър ден. Миличко на баба, на баба Дитенци, на баба Рожбичка, бабата подкрепя за всичко, достойно Дитенци на баба. Ви, баба, да плачкаш, милата ми Рожбичка, още малко баба остана. До тук си се представила достойно. От това по-хубаво няма. Намираш ли някаква промяна в нея за тези близки сестри? Промяна намирам, че е станала по-стабилна, по-легнала. Тя беше по-така, по-детска. Сега ми се сторва така по... По-легнало дете. Така както гледам нейните изпълнения, нейните изказвания. И ми, така ми се вижда. Че поумняла, станала по-умна. Много по-зори имаш от леля ти Зина, от леля ти Анчи. Всички казват, че си най-хубав като детенци. През тези дни всеки ден съм мислила за тебе. Всеки ден съм чакала с нетърпение да почне. Да стане 8 часа. Сумкам те, черинце, стискам ти палци и бъди спокойна, представи се достойно до сега. Чао ви, всички сте много сладки. Стига,
баба ми. Аз не чувствам. Ай, Кучкова! Тренира! А? Беше ми много трудно. Много е гадно. Баба ти ли беше? Яко много. Моето бабче, вижте какво модерно бабче имам. Ай, представи да влез. Тачо, за малко отидвам да събира, ама не ми разреши хилата. Ще почерпя, като излезне. Та сигурно е твоята, с пандоката. Заповядай, любов моя, много те обичам. Обиди се, ужасно много. Скоро ще те гушкам. Всички сте много готини и страхотни сте. Всеки един от вас се заслужава да спечели този формат. Дори Албена, която ме гледа критично. Не радвам се, че те виждам, но не си представях точно така срещата. Преди малко ме изненада. Обичам те, бабичка. Чакам се да с нетърпение да видиш. Страхотно се справиш. Всички ти стискаме палци. Хората те подкрепят навсякъде, като ме видят с детето, хора, които са ме виждали, не познават. Питат за тебе и спращат ти поздрави. Мъжките ти. Обичам те много и липсваш. Ай, съм много готин про мен. Всеки ден. Всеки ден казва нещо ново, някакви нови звуци. Ще видиш. Понеделник сме си заедно постоянно. Много те обичам с ръките. Не ги дават да погушкам на тебе, но си да взял. Успех на всички. До скоро. Ако трябва начелно стойка съм, заставам само в лезе следващия. Абе, много ме кефи, само като... Най-готино, но е само като кае дан и само чакането. Да, и тропкането. Интерес. Защото всяко е печалба. Здравейте, мили хора. Обожавам. Ти си прекрасна. Какво да ти разкажа? Всичко Деди е добре, Гришата е добре, ние сме добре и всичките чакаме след има няма 3-4 дни. Всичко е наред. Ти си... Пушка, най-прекрасната майка на света. Това мога да го кажа силно, между другото. Майка ми е най-якият човек на света. Чакай сега, аз така ще си посетра много. Майка ми просто трябва да бъде оценена и е редно да бъде оценена като човек. Не само като звезда, просто майка ми е изключителен бич. Ще го казвам цял живот. Аз съм щастлива, че тя е моя майка и че аз съм нейна дъщеря. Чао! Успех на всички! На един крак седях, ей така! Нали? Много готино. Точно такава мъжа момиче. Страхотна е. Уникална е.
исках да я гушна. Да, на мене няма как да ми намерят на мене близък човек тук, в България. А, да бе, аз мислех, че няма кой. Ама аз нямам друг, аз нямам, дори един родина нямам. Може и брат ми тук да го вкарат. Брат ти мога влезе, да? Да. Тебе сме гледаме те, подкрепиме те. Много си силна, такава каквато си била винаги. Много те обичаме и да знаеш, че ти си нашия победител и бъде сигурен, че това ще стане. Майка ти всичко дари. В агенцията всичко е точно. Глупо, се продадоха я. Поне не си сама, поне си го имаше Йония там. Лудия, колкото и луде, поне сте двамата заедно. Вие сте герои, нали знаеш? Няколко дни още там, такова голямо парти. Само да ви кажа, че всичко наред са Жорко и че сте герои, че всяко чуве за три дни. Има една много хубава приказка. Няма да е все така. От нас е се изложил, от нас е се задобра. Всичко минава за минава. Добре, проверете мислите, дайте да си говорим. Да. Всъщност, какво толкова една мисли? Какво ще загубите? Ако я забирате, натачко не е. Той има, аз видях. Без алкохол. Обичаме. Много. Няма черпение. Значи, ако не ги пусна. Няма, чао. Айде. Успех. Истина с тази бира. Мате, коя си пердаш и кутия? Влади! Сладки! Тачо, мисля, става бира вече. Извинявай, мате. Излезе ти име. Ти много за възмодяване. Абе, да, ама много, много сблъсъци си. Пресечам теми, чертая мои схеми. Аз съм един от тези, дето нямат проблеми. Аз съм един от тези, дето нямат проблеми. Завърти го към мене и дай ми пушници, пушници. Че няма много време, пак проблеми. Чертая мои схеми. Аз съм един от тези, дето нямат проблеми. Пресечам теми, пресечам мои схеми. Аз съм един от тези, дето нямат проблеми. Проблеми. Завърти го към мене и да ми пушици, пушици, че няма много време, пушици, пушици, да не вижда проблеми, да вижда пушици, пушици. Ево, бе, Стефо! Аз знам, че сте в мисия, ево, бе, копа е най-големия. Всичко е 6 на 100%. Но защо така? Много странна мисия. Супер, те обичат. И ние. Чувам ги всеки божи ден. Ти си най-големия на света, гордея се с тебе, толкова много те обичам, че... Много не липсваш, бе. Чакаме си. Знаеш какво искам да направиш? Имаш много малко време. Искам за това време да си мечтаеш. Да си мечтаеш, като излезеш, какво правиме? Палиме колата, където целият свят твой, където искаш да те заведе. Каквото искаш ще правиме. Нали знаеш аз сега какво ще кажа? Като ти кажа, че всичко е наред, значи 100% всичко е наред. Той излизаш и е така. Навънка е така. Навън вали. Ясно, че всички сме нормални. Казвам ти, че навънка е така и няма проблеми. Страшното мина остава неизбежно. Издържа 2 месеца. Стефан, че... Бебяре, прегръщайте се. Стефан, че мечтай си, често така, мисли къде ще ходим, какво ще правим. То е съвсем друго тук, бе, бас, яко. Тук си бъде. Аре, поздрави на всички и сигурно ще се видим. Много те обичат майка ти и баща ти, супер много те обичат майка ти и баща ти. Айде, чао. Чао. Ооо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 о
седе! О, не! Не! Обаче влязаха, пушат и кои я сме ца! О, това ми се пързува! Това беше най-велико! Стефан, никой нищо не знаеше за него. И той показа един истински човек. Истински, неподправен, натурален, тотално натурален. Абе, тия са велики, бе! Е, да, тия не на такива! Тия са уникални! Уникални! Той е велик. По всяка параграф. Той е велик, той е друго тесто. Не, напрошу ми, ще ми се пръсне сърцето, заклявам се. Това ми е най-близкият човек на света, братле. Бате, тя ти каза най-великото нещо, което рекой... Имаш няколко дена... Мечтая. Ева. Ева. Честно ви кажа, само заради яки тази среща, това цялото нещо си заслужаваше, заклявам се. Това няма такъв пауър, такова нещо, разбира се. Уважаеми зрители, настъпи моментът на истината. Линиите са временно затворени. В къщата на Big Brother останаха 7 звезди, които вече се виждат като финалисти. За един от тях обаче сега предстои ужасна изненада, защото за него или нея приказката Big Brother ще приключи до броени секунди. Включваме се наживо в къщата, за да съобщим името на съквартиранта, който напуска шоуто в последните метри преди големия финал. Говори Big Brother. Това е друг. Скъпи съквартиранти, вие сте наживо в ефира на нова телевизия. Big Brother ви съветва да не използвате нецензурен език. Съквартиранти, всички вие сте на крачка от финала на шоуто. Big Brother ви поздравява, защото в очите на зрителите вие сте най-достойни да бъдете финалисти. Съквартиранти, финалисти, вие сте свикнали да ви се случват неочаквани неща и ежедневието ви търпи непрекъснати обрати. Тази вечер Big Brother е подготвил специална изненада за вас. За съжаление, тази изненада може и да не се хареса на всички. Съквартиранти, този от вас, който е с най-ниска зрителска подкрепа до този момент, ще трябва да напусне шоуто още тази вечер. Супер! Не, стил супер! Финалистът, който приключва участието си в Big Brother Образцов дом на почетната 7-ма позиция е... Кали, това си ти. Имаш една минута да напуснеш битката на Big Brother. За винаги. Айде, мама. Много ми обичам. Айде. Айде. Чао. Нали разбрахте къде е багажа? Браво, Кали. Айде се видим отвън. Кали, ти завърши на почната 7-ма позиция. Този сезон на Big Brother. Време е да напуснеш къщата за винаги. До 19. Айде, до 19 успех на всички! Кали! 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 Браво, Кали! Линиите отново са отворени. Гласувайте, уважаеми зрители, защото остават по-малко от 72 часа, в които може да подкрепите своя фаворит за победител на сезона. Да се бориш 2 месеца, да изправиш психиката си пред изключителни изпитания, да провокираш егото си всекидневно и да напуснеш играта на милиметри от големия финал, е това наистина е много, много тежко. И едновременно, вероятно, сладко облегчение. Веднага след рекламите, Кали ще бъде при мен и ще имам шанса да й задам въпроса, имаше ли стратегия и ако да, къде се пропука тя? Здравейте, уважаеми зрители! Преди рекламите... Напълно наживо и изключително изненадващо за съквартирантите. Къщата на Big Brother напусна Кали. Сега тя е при нас. Какво не й достигна? Имаше ли стратегии? Намери ли приятели? Изпечели ли си врагове? На тези въпроси сега ще ми отговори от първо лице самата Кали. Кали,
заповядай при мен. А, да ти кажа, радвам се да те видя, но всъщност не чак толкова, защото да напуснеш Ви Брадър на метри преди големи финал, не е ли шокиращо? Не е ли малко неприятно? Не. Не се ли чувстваш зле от този факт? Не, напротив, чувствам се много добре. Плюс това 7 ми е любимо число и смятам, че във връзка с тази моя голяма любов към седмицата е достойно място за мен като финалист. Е, добре, не можеш да не ми кажеш, че не ти се искаше в понеделник да се бориш за... Ей, изобщо не ми се искаше. Е, как, за любовта на зрители да станеш... Изобщо. Е, не е вярно, това не ти вярвам. Е, виж сега, всеки има право да вярва на каквото иска. Аз вярвам в това, че исках да напусна къщата много, много преди този ден. Защо? Ами, защото ми беше трудно вътре. Ако трябва да бъда честна, ми беше много трудно. И моя праг на търпимост изчерпа още на първия месец. Добре, виждам, че си щастлива от факта, че завършиш на седма позиция, но кажи ми според теб, кой в понеделник трябва да стане любима звезда на България? Кой трябва да спечели Ви Брадър 2014? Това е една много дискутирана тема и едва ли ще ни стигне времето за да ти кажа какво мисля по въпроса. Име? Но със сигурност смятам, че Йорданка Христова заслужава това нещо не заради възрастта, в която е в момента, а заради това, че сравнено с възрастите на хората, които са в къщата, към онзи момент, който тя е била на 30, 40, 50 и 60, има много по-големи успехи от нас. Освен това, тя се държа изключително достойно вътре. Показа нещо, което аз не успях да изграда в къщата. Търпимост към всичко, което се случва. Толерантност. И ако е сгрешила някъде, това е абсолютно нормално, защото всеки човек греши. Тя е на първо място за мен. На второ място ще поставя, както казах, Жени и Тачо. Именно защото образцов дом означава, че дома е свързан с семейството. И аз съм изключително щастлива да присъствам на едни такива взаимоотношения като техните, макар че хората видяха едни други. Вътре в къщата се вижда любов и това да преминаваш с усмивка над проблем. Много и на трето място лош. Лош, добре, много ти благодаря. Между другото ти няма да си ходиш у вас, защото след един час ще бъдеш в ефира отново на Нова телевизия, тъй като ще бъдеш гост в голямата остана. Много изненади. Благодарим ти за твоето невероятно участие, защото Ви Брадър 2014 нямаше да бъде това, което е без теб. Имаш подаръци. От Рефан. Разбира се, от Рефан. Ето, моята любима фирма, да, много благодаря. И от Гармин, любимата ви гривна Vivo Fit. Да, остани с мен сега тук, за да прочетем един анонс, да видях, че ти е интересно. Така, на съквартиранците под покрива на образцовия дом са им забранени всякакви игри и многократно Big Brother е конфискувал импровизирани карти и ризарове, ти много добре знаеш, да. Изработвала съм. Сега, броени дни преди финала, Big Brother се смили и реши да зарадва заслужилите си финалисти с един истински Jim Beam турнир по генерал. Победителят ще бъде капитан на отбора на Big Brother на действителния турнир генерал във външния свят. Гледайте, благодаря ти, честито, ти беше победител, аз знам! В 17 часа. Според правилата за живот в къщата на Big Brother, всички развлекателни игри са строго забранени. Като награда за чудесното си представяне през последната седмица, тази вечер съквартирантите ще опитат късмета си в популярната игра «Генерал». Съквартиранти, сега за вас започва Jim Beam турнира по «Генерал». Голямата награда за победителя е, че той ще бъде капитан на отбора на Big Brother в традиционния турнир по «Генерал» във външния свят. Турнирът по генерал ще се проведе на 19 ноември за 13-та поредна година. Big Brother обявява Jim Beam турнира по генерал за открит. Победител е този, който събере най-много точки. За целта са необходими 5 зара, добра стратегия и късмет, а в ролята на съдия влиза Жени Калканджиева. А как ме сърбат ръцете и аз да хвърля едни зарчета? Генералчевът. Значи шестичката е това трябва, не? Да. Гледай сега е това. Тук виждам борбата между Влади и Кали. Най-официално обявяваме, че Кали е победител в турнира по генерал на Jim Beam. Победа! И пак победа! Ние пеем само за по...
победа. 20 минути след полунощ. Днешният 60-ти поред ден бе изпълнен с много вълнения и донесе истинска радост на съквартирантите. След два месеца в най-известната къща в България, звездите на Big Brother образцов дом се радват на хубавите си моменти, заедно като деца. Блядя, къде се намираме? Само като го видя Филеца, Йоко и Пирата, и изобщо нищо не мога да ме притесни, разбираш? Нищо не може да ме притесни, приятели мои. Много ви обичам! Тази вечер някои му отпускат края, а за други това е време за равносметка. Йорданка Христова безспорно е най-голямата звезда, която прекрачи прага на къщата. Сега тя разказва за това невероятно двумесечно преживяване. Съвсем скоро, в понеделник, зрителите ще изберат големият победител. Какво ще ти липсва най-много от къщата, когато това приключение приключи? Това, че не знам колко часа и това, че не знам какво ме чака. Това е неизвестност, това е просто нещо, което направо... Не знам как да си го обясня, дали ще ми липсва или не, но фактически това е нещо, което ще го запомня абсолютно завинаги. Какво имаш да кажеш на милионите зрители, които не свалиха очи от вас два месеца, в този момент, преди финала? Аз мога само да им благодаря, че са били с нас. Ако сме променили по някакъв начин живота им, ако сме го направили по-добър, по-забавен, по-вдъхновяващ през всичкото това време, това е чудесно. Защото малко са нещата, които могат да вдъхновяват и да носят нещо добро и положително. Надявам се това да са получили от нашия образцов дом. Да, за по-олегналите съквартиранти с по-богат житейски опит като примата Йорданка Христова, последните дни преди финала са време за равносметки. Други като бунтаря Лошим си буквално се укрилиха от среща с любимите си хора и положението стана пушици, пушици. Толкова от нас, сега оставяме съквартирантите в образцовия дом да отборяват последните два дни до големия финал, когато къщата ще напусна честима, а последният от тях ще остави завинаги името си като любима звезда на България. Понеделник, 17 ноември, ще бъде истински специален ден, защото ще станем свидетели на дуетните изпълнения на нашите звезди. И това далеч няма да е всичко. Ще изненадаме дори и самите себе си. Сега останете с програмата на Нова и предаването Съдби на кръстопът. Не пропускайте и голямата уста точно в 22 часа, където ще видите първото обстойно интервю на напусналата тази вечер Кали. И в събота скандирайте Кобра! И не забравяйте, няма начин Big Brother да не гледа и няма начин вие да не гледате Big Brother. От мен спокойна нощ!